Карлово пред паметника на българските войни, паднали в борбата срещу световния тероризъм, в алеята на воинската слава бе отслужена панахида и бе изпълнен възпоменателен военен ритуал. И както в едно семейство всеки споминал се живее до тогава, докато е жив в сърцето на своите близки, така това не дава на нас подкрепата, че всеки един отишъл си от този свят и живеейки в нашите сърца, никога няма да бъде изгубен, изоставен или забравен. Ние помним петимата дали живот си в този ден. Помним и 8-те отдали живота си в двете години продължаващата мисия след това за възстановяването на Ирак. Те изпълниха дълга си, спазиха клетвата си. Поклон! В Русе на гробищен парк Чародейка близки военнослужещи и приятели отдадоха почит на офицерски кандидат Антон Петров. Иванка Петрова, майка на Антон, каза, че винаги ще помни неговата усмивка, с която го е изпратила на мисия в Ирак. Много трудно да си обясни как може да се почувства една майка след такава тежка загуба. Но свикваш да живее с болката и с мисълта, че него го няма, но той за нас си е жив и винаги ще остане в паметта ни жив. И то няма как и да го забравим, защото ето за поредна година, благодаря на всички приятели, негови колеги, всички близки и познати, които отново сме тук, нали, за да почетем неговата памет. Това, което няма да забравя, е неговата усмивка. Беше много позитивен и много заразяваща усмивка имаше. Винаги се усмихваше. Така си го спомням, така го изпратих с усмивка на лице. Тук сме за Антон Петров, за поредна година да отдадем почет на нашия колега, който си отиде без време. Никой не заслужава тая участ, но за съжаление такава ни е професията, такава ни е работата. Постоянно всеки ден се сблъскваме с различни опасности и за съжаление това се случи с тях. На 27 декември 2003 година в 12 часа и 45 минути местно време, 11 часа и 45 минути българско време, цистерна се взривява в близост до оградата на база Индия, където е щабът на българския батальон. Бойците са евакуирани в друг район. Ранените 27 военнослужащи пък са евакуирани в Багдад, в полската дивизионна болница в Бабил и в медицинския пункт в българския батальон. След този ден децата на 5 български семейства остават сираци. В родното село Радовец на офицерски кандидат Иван Инджов никога няма да забравят трагичната гибел на техния съселянин. Площадът на селото носи неговото име, поставена и паметна плоча. За целият период на участие в операцията в Ирак от 22 август 2003 година до края на 2008 година страната ни е участвала с 11 контингента с обща численост 3367 души. Жертвите, които дадохме в хода на операцията, са 13.